Здравейте на всички! Добре дошли в моя канал. Днес Слънцето влиза в знак Дева, а това носи със себе си нова енергия, която ще ни съпътства през следващите около 30 дни. В това видео ще ви разкажа малко повече за този земен знак и какво да очакваме през сезона на Дева. Дева е знакът на прецизността, аналитичното мислене и детайлната работа. Управляван от планетата Меркурий, Дева е свързана с способността ни да анализираме, да организираме и да структурираме нещата в живота си. През този месец ще се почувстваме потигнати да подредим приоритетите си, да въведем ред в ежедневието си и да обърнем внимание на малките, но важни детайли. Това е чудесно време за започване на проекти, които изискват внимание и усърдие. Например, може да бъде подходящо време да планираме и структурираме финансовите си дела. Дева обича финансовата сигурност и стабилност. Също така, Дева обича да се грижи за здравето, както физическото, така и психическото. Така че в следващите няколко седмици е подходящо да помислим за промяна на диетата, за стартиране на нова тренировъчна програма или изобщо да въведем нови здравословни навици в живота си. Но какво ще символизира Дева? Този знак е свързан и с служенето, с това да помагаме на другите и да им бъдем полезни. В сезона на Дева можем да почувстваме необходимост да сме по-практични и да бъдем по-полезни в живота на хората около нас. Това е време, когато можем да бъдем по-внимателни към нуждите на другите и да покажем съчувствие към тях чрез действията си. Месецът на Дева ни напомня също, че съвършенството е в детайлите, но и да не забравяме, че прекаленият перфекционизъм не е особено полезен. Не бива да бъдем критични, прекалено критични, както към себе си, така и към другите. Необходимо е да се стремим към баланс и да не забравяме, че всяка една стъпка, макар и най-мъничката, е важна за нашия напредък и за това да постигаме целите си. Ако в този месец се почувствате потикнати да организирате, да подреждате или да се усъвършенствате, знайте, че това е енергията на Дева в действие. Използвайте този период, за да въведете ред в живота си, да се свържете със себе си и да се погрижите за здравето си, както за физическото, така и за емоционалното. Благодаря ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да харесате и споделите с приятели. Следвайте ме в социалните мрежи за още астрологични съвети и прогнози. Пожелавам ви успешен месец на Девата и до нови срещи!